имаго. Изгаряме, падаме, живеем полумъртви в разстоянието между изречено и премълчано, между две имена, два града, губим се в мрежи от пресъхнали слети улици, изчезваме за традиции от огледални, решетъчни прозорци и нищо няма да ни освободи от преброяването на дима на пепелта, ако останем отражение на Икар в нощта на Дедал. Диалог. Вървя по острия ръб на думите и се спъвам в капините на смисъла, а после там, сред прахоляка, усещам как вятърът обгръща и тревата, и полето, и небето. Слива съществуването им и преди да си тръгне, се сбогува само с носталгията от случването. Отново се разхождам по острия ръб, на път между две имена, създаващи спомена за непрочетено единство.